Днес много ще правим фитнес видео, приятели, защото вече цели две видеа нямаме фитнес видео. Правим два чаленджа, които ще тестват нашите физически и психически възможности. Първият чаленч е едно повторение Max Challenge. Това е много известно в Америка и в другите страни. Така че ние го прехвърляме и в България. На Балканите. На Балканите. А вторият чалендж е кой по-бързо ще изгори 100 калории на пътечката. На пътечката! Който победи в чаленджите ще спечели уникална награда от Proof Nutrition. Това видео е спонсорирано и е възможно благодарение на Proof Nutrition. Така че Proof Nutrition линк в описанието, ара 10, всичко в сайта. Yeah. Нека тръгваме. Да, и всичко се надъхаме, приятели, и бъде малко сега да чит не ви убият. Ние имаме едно стъдминче, да ви покажа как се драйв скулпа. Давай ни повърна. Ето е, линчката. Чивата ли е? Е, сега ги тръба вече. Това беше срамно. Приятели с униформите на HyperConstant, за да може да имаме повече сила. Тук фитнеса си мислим, че няма да имам много хора, обаче е фул. Целта на чаленджа е всеки прави по едно повторение и колко възможно най-много килограми може да бутне. Понеже Жаклин е жена и няма как да не отговоря на нашата сила, нейните килограми са по две. Примерно ние ако на лежанката бутнем 80, тя примерно ако стои 40, ако бутнем на лежанката 40, тя ако стои 20, не изравняват. Нейните 20 са назад за зелени. Първият чаленч е лежанка, почвам аз. Жаклин почва първо на лежанката, защото е доста гадно, пък и според нас и според нея, тя нищо няма направи на лежанката. Това просто да видим колко ще е бив на лежанката. И след това има други упражнения, които са и по-лесни на нея. Ще правим гъс. Ще правим, да. Ти го трепа. Давай. Бъде надолу. Бъде. Бъде. Много леко и беше. Сега ще правим 50, ще я пробвам. What did he say? Случи, нямам срам от вас, майка му дева. Ще едно сме в това в Дубай на ония големия катест. Двайсе. Слагай. Слагай 20. Ти ме толкова няма да е мъчим, хората се предава. Макар че много достойно. Не, не се предавам. Сега ще му видаме моето упражнение. Това е за кана. Сега, приятели, понеже този лост изглежда изключително лек и не знам колко е лоста, ще брим само килограмите отстрани, пък вие си смятайте лоста колкото си искате. Първи аз пром. Това имаме 25 отстрани. Сигурно е 70, не знам. Просто не знаем колко е лост. Не дадам ли ако не са... А, да го оставим. Едиш коля, бе. Едиш коля. Нищо не е тежко, брат. Нищо не е тежко след цитрилина. Да, Кристи ще спробва тия килограми. Те са лекички. Ви да бъдеш Кристи да ни умре. Едно повторение е. Той взе си ги размятка за серия. Качва ми още килограмите и видим колко му има. 75 кила. Кай парашонти? Долу сцена. Можахте да вземете от най-яката колекция, защото вече изтече, вече свърши. Разпродавахме всичко, но януари месец, очаквайте, нова колекция, още по-яка. Браво, бобе! Това е леко, е, Майя. Мога още поне 2 кг ти отгоре. Приятели, това е леко, е. Не знам колко е това лост или просто ние сме много назовани днес. Е, браво, е. Стига толкова. За да не сме наравно, слагам още 2,5 кг. Пробвам да ги дигне да бяха си. Мисля, че стига толкова. Следващото упражнение. Гръб мисля, че ми е много голям гърба с това горе. Следващото упражнение, приятели, дедлифт. Със силата се измерва не в колко подига, ми дали може да гъниш това и да го сложиш? Стана, бе, това е леко. Айде, давай ти другото, да видим колко можеш. Браво, машино! Все хва. Никога не съм дивал толкова килограми, приятели. За първи път даже ще пробвам, даже не знам дали съм близо. 100 кила. Аз съм умек от краката. Ще ме е глизана там.
100 хайкърски си. Те само да ги пробваме така да ги повдигна някакво време. Мали, направо се гръмнах. Кръс, мръс, всичко умря. Мали, много тежко. Сега е Кристина наред да видим той с колко са про. Ето, почва да игра. Коляното го боли, така че има извинения, момчето. Той не може коляното. Колени връзки, късали, мъсали, тук бубка и тя... Провалени с прочисти. Само Ваня от тя ги уби. Кот най-голем. Това е скъзя жимички. Аз ще го трепа на бицарите. Ще видим и там. Бубка, твой ред. Трябва да дигнеш 50 и набиеш. 50? Давай, моето момиче. Давай, моето момиче, ще ги убиеш. Дай на цувка да те зареда. Давай. Ако дигнеш за едно, набиеш. Надъхай се. Воля. Игри на волята. Давай, моето момиче. Бубка, не отрепа, бе. Що сме тук на криви, бе? Що твоето гледалото, бе? Това чалендж ще е за Бубка, защото все пак е момиче и е герой, защото дигна доста килограми. Може и още обаче с това коленце горкото и това само аз напънах, бе. Пахте мръсниците. Следващ чалендж. Сега резултата е една точка за мен, една точка за Буба и нула за Криската. Следващото упражнение е бицепс. Давай, Криска! Тренина е много силен с едната ръка, само начало. Браво, машино! С лекота! Дай, сто! Изи! Бубка сега дига 20, ако тя дигне 20, де факто е на 40. Ако ги дигни, ние с Криската горим. Дай! Напълваш ли? Дай, бъде ми! Дай! Браво! Трябва да дигнем сега 40. 40, брат, ще дигнем го, еми. Директно пробвам 30, след това отиваме към 40. Добре. 40. Браво, е. Машина. Сега Криската и Жеклин са една килограма, аз пробвам 40-ката. И след това той има 45, аз не знам дали ще успея. Аз 45 няма мога. Ще стиш пропи се. Браво е. Ай, защо ми мога, защо? Отрепана това бъде, има глед, вират си има глед. Не. Това всичко е от пруф на тришан. Сега вече на едно, на едно, на едно. Всеки има по една точка. Следното упражнение, преди втория чалендж, е склад. Склад мод няма да правим, защото нали, пъти се е фул, камера мене. И на склад има 15 човека, няма ги чакаме, ще това ще правим. Лек преса, тъмън за клинич има шанс да докажи. Аз почвам май. Така! Много здрави краката. Това няма как да се стои пасека, не ще има. Просто машината ги прави по-лек според мен. Не си издавайте как коляната е, после ще му откъсал връзки. Сега се го дигна 150, те ще трябва да стигна. То няма, добре, 310. Дигни ли го сигурно ще наби? Ай, спечеля, аз съм видера. Давай, бубе. Няма. Бро, то е елементарно, а? Чукни. Това всичко е от? Просто на 3 шага. Виж как знае. Ами това аз нямам избор, трябва да дигам 3 шага. Пробвам 200. Много ме елегантни коси. Пак е гордо лесно. Тя же клин може да дадеш да не са пробва повече. Тя че ме вежда ми сега брат. Тук са дали 30 шага от 3 дена. Уй, спука всичко! Това не е косиската лек преса, защото и на нея имам там 2-3 човека и не мога просто да правим там. Това е някакво, но на машината е много по-лесно. Така че, приятели, не на хейтвете в коментар, че е много по-лесно. Ако дойте и вижте, ги хейтвете ги тия мръсници. Хейтве го е то, е то само хейтвете. 210 ще пробва за клин. Давай. Ще пръднеш.
Втори опит 190. Дай! Браво, е, бубе! И сега си ба майката Криска. Тук трябва да ги им песен. Аз вече не мога. Но няма смисъл да правиш колиш. Колко е? 310 пром. 310? Колко трябва да ги им? 390 трябва да ги им. Е, сега ще ги пробваме. Аз ще ги пробвам. Много тъжко, брат, на 310. Да не имаш капачка съм. Да не скъсам, да я знам дали скъсаш. Ще се разкъвам стака. Не да правим и стена бедрото, брат. Добре. Криската мисна. Сега ще пробвам да издърна Жаклин и да я бия. Всичко е в този финален опит. Една страх да не мучи капашки са на някъде други дивайна. Те тя май са в LBS, приятели, и то затова. Е, вижте. Май са в LBS килограмите. Май са в LBS, не знаем колко е, затова просто гледаме на машината. Така че, да, вие горе-долу преценете в коментарите. Ще пробвам. 390. 390 LBS. Не, не можеш ли наистина? Човек се насърда, не бе. Ако се направя. Ще забравих си. Верно ли? И офишал, приятели. Ще видите подарък, който чели на края на видеото, така че останете. Ние продължаваме с втория чалендж. Така. Последният чалендж днеска, приятели, е кой по-бързо ще изгори 100 калории. Имаме по една пътечка всеки и който по-бързо изгори 100 калории, печели. 3, 2, 1, старт! Боже ми, приятели, сега ще набудиш и ги убия. Набудил съм спида, приятели. Да стигна първи. На 11 спи. Ачкай. Ай, шо спи. Бубката с ходят. Кришката с чатят. Само аз се боря за наградата. Ли, има малък проблем, че Нини изписва калориите. Ето ви си. Нини изписва калориите, приятели. Затова ще избягаме просто 1 км и ще видим кой ще стигне 1 км първи за по-малко време. Ето аз съм победител, така или иначе. Така ли не, че победител на първия чалендж, така че не, ние пукаме защо. Ние с Кристо се равноваме, кой ще чели от първо сутрин голямата награда. Направо краката ще му свърква. Соник! Няма да загуба. Мале се, ако се излопка, ще ми се. Оли, той пубите се потна. Кой ли ще спече? Топ. Трябва да ляд вчера съм играл моят вързи, направо ще гръмна. Ванко Лузъра загуби и двата чалендж. Приятели, няма загубили, има само победители, защото много е важно да тренираш. Ние си направихме една хубава тренировка. Благодарим, че бяхте с нас. Криска и Жипин спечелиха много готини продукти, сега ще ги видите отвънка. Пъткота. Дядо, кой е да, приятели? Ай, сега. Който е победител в Proof Nutrition? Първият. Криската! Ама така, приятелю. Един километр избяга по-бързо мен, така че весела Коледа. Сутрин, нова и вечер. Топа. Вторият победител. Най-силната жена в Пловдив. Най-силната жена ютубърка. Жаклин Чищо. Капчели. Кей, стоп, хидратирайте на питка от Proof Nutrition. Сутринта преди университет, че една дозичка. Благодарим изключително, че гледах това видео, дами и господа. Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Харесайте това видео, последите на в Instagram, ние бяхме First Four, или поне една част от тях, плюс Криската. Какъв First Four, бе? Сега ви оставям история с Бати Гошо. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Бати Гошо от Англия. И тези от вас, които са гледали предния епизод, много добре знаят, че ми се наложи, понеже на жена ми, умряла на майка и коча, ми се наложи да изкарам още пари, които смятам да изкарам пак от Аржентина. Служил съм всички си пари на Аржентина, както първия път, и се надявам всичко да се повтори и да спечеля. Хайде бе! Хайде, Меси! Моля се, давай бе! Давай бе! Хайде бе! Хайде бе! И гол! Главният сега гледай малко, бе! Гледай го, гледай чиста дуспа! Айде, слушалките, вара! Вара! Даде! Даде! Айде, Бати Гошо!
Бог да много меси да вкара дуста. Айде най-големия си, айде бе! Удар! Ей го! Скъпи приятели, понеже много от вас в коментарите долу ме питат, бате Гошо, откъде имаш този разкочен син Анцо, който така ти носи късмет на мачовете на Аржентина, понеже те са сини. Ще издам една малка тайна. Миналата година заведах любимата ми жена на екскурзия в Западна Германия и оттам го купих за 250 евра. Брат, съдиш ли мисълта? 250 евра. А, я да нещо ма търси, че че съм сунг. Си идиота, аз какво ти казах на тебе? Да заложиш един път, а ти какво направи? Чичо съм сунг, ти откъде знаеш, че пак съм заложил? Аз виждам всичко, виждам напред. Ще спечеля ли? Не разгръща. Майко... Ти ще изравни, ти ще загубиш всичко. Ма как ще изравни командия? Той има още 5 минути, че че съм сунг. Моля те са, не дей така, ще ми спре сърцето. Аржентина са много силни. Извинявай, че съм сунг, днес не трябваше да те питам. Ама много ми трябваха парите. Много съм зле. Е, сега не знам как ще се оправя с жена. Ако случайно изравнат, защото аз не вярвам, може ли да дойда после при тебе? Благодаря ти много. Благодаря ти, че съм сунг. Защо изваме хората за Амсуга? Вие ще го купим от Германия. То Чичо Семко всичко знае. Чичо Семко, ти знаеш всичко. Моля те, кажи ми кой ще стане световен шампион. Благодаря ти. Айде, ако случайно изравна, ще дойда до вечера при теб. Чао. Ма тоя Чичо Семко, утле, бе. Той има 5 минути още. И как ще стане това команда да изравни? 5 минути има. Глупости на търкалета. Аааа! Чичо Манчо! Майко! Той човек ще излезне прав. Майко, майко, майко! Господин главен съдия, какво става с времето, бе? Главния? Мале. Казан от Карбонан! О, боже. Стига вече, бе, няма ли да свършва времето? Мале. Жената ще му уби. Пряк свободен удар. Що го даде, бе? Защо, бе? Няма да вкарам, бе. Как ще вкарам, бе? Майко, тоя човек всичко знае, Чичо. Имаш 5 минути. Не. Ще да пусна една вода и отивам при Чичо Манчо. Пускам една вода и отивам при Чичо Самсунг, защото стана положението много напечено. Ей, как можах така да се усира? Тата, на пикалци кръка. Ей, така се усрахме на мачовете, ти на пикалци кръка.